и да сме снимко и днес искаме малко в Forsk Network, който отново се завръща с Sonar Tamata PP. Така че епи има в описанието, на което му се гледа warsk.ui и така. Значи имам да обяснявам се някои неща свързани главно с сървъра. Първо, за сега пуснат само китмапа. Тази вечер от 8:30 пускат бункерс. Нужни са 20 човека за да започне бункерс, така че окей, супер. Юж, които е whitelist, така както казах, за в момента има само hitmap. После ще добавят practice, после ще има и thief. Към лятото ще има fictions и така нататък. За сега това са минигеймс, които ще има. Като са доста минигеймс, това ще е истински network сервер. Така че да. За да бъдете ютубър, ви трябват 1 300 000 абоната. Така че, let's go! И освен това, сървър е премиум, защото повечето това ще питат защо не мога да влезна. Еми, пичове, сървър е премиум, т.е. трябва да си закупили играта, а не да играете от вашите акаунти. Или, ако не може да си вземете играта, просто си платите някакви аут акаунти, но става не носи отговорност, ако като цяло някой влезе на този акаунта ви в самия сървър и като цяло ви грифа, бизи и така нататък, например, за напред в ИЦФ, така че нали той си го написа, Discord го пъчим в описанието също така. Така че нека направо започнем с показването на китмапа. Китмапа се като всеки китмап обикновен. Няма някои нови неща. Сега това представлява спал на китмапа. Това са котовете. Има Sky код, който е тук напред. По Sky това. Sky Bridge. Има Дизнес, който е в пустинята, Сумо, който е там, след малко ще го покажа, и Хоу, който е тук като отпреди. Като цяло има Potion и код. Код кредита може да се спадна по 3 части, съм брикни двойка, свордове, крапали и така нататък. Това са китовете, имате Бар Даймонд, Рок, Арчер Билдър и оттук може да купувате Enchant Ботолки с пари. Другата готина команда, която са добавили в сървъра е Level Shop. Сам трябва да сменя езика. Така. Така, Level Shop. 20 XP левела и Coin 15 ви дава портренчата каска. Така ето, това е целият сет. И Shark 3 брадва за 15 XP левелс. Годене плюс 5 XP левелс. Може да купувате по-зънки и по-шанки, които нали, още се разработва. Имате си End, Includes Code Event, имате си Fiction. Цялото това представлява си ни map, само да покажа сега на бързо котовете. В момента сме взели един Diamond Kit на бързо. И отиваме към сумото. Ето тук е сумото, т.е. то е точно до спауна, което ви улеснява още повече. И това е сумото, така се капва евента. За който не знае, но в момента не съм последен никакъв евент, тук аз паднах. Това представлява свобода. Като цяло, ако ви избутат от там, ми паднете долу сте дед. Така че да, не го правите или просто гледайте да не ви бутнат. Препоръчвам да кафате който с целия Steam. И като цяло да, това е от самия сервер, казах всичката информация, която мога да казвам. Тая вечер бункерс от 8:30. Не съм сигурен кога ще кача клипа, сигурно ще е на 16 май, не съм сигурен, или на 15, не знам кога ще гледате това видео, така че надявам се какво да ви е харесал и направо се видим в следващия епизод, който описам отново да е в Warchip Network.